скидка за смартфони до 5,2 инча от Cellular Line днес получава Валентина Юрданова. Тя е писала: привет, Радио Енджой, тук се крие вашето лого. Да, там е, в Силиконовия кълъв, Хена и така нататък. Хубав и усмихнат ден на Валентина Юрданова. Честито, играта на Cellular Line продължава отново утре. Бъдете отново във форма с Cellular Line веднага след 10 сутринта в ефира на Радио Енджой. Какво режеш така надъхано? Майстор Цветко, ще ти хареса. Майстор Цветко, кой е този майстор? Колбаси Майстор Цветко, вкусът на месото. И ти ще си доволен. Тапети, мокети, килими, паркети, ламинат, скални комплекти, текстил, осветителни тела. Магазин Домко ви очаква с голямо разнообразие на адрес София, околовръстен път, номер 145. Срещу търгалевци. Домко. И домът ви заживя. Да, ние от Е-Маркет ще ви кажем честно. В магазините ни не предлагаме 100 различни вида сирена, но до 8 август при нас може да купите българско краве сирене само по 4,19 за килограм. Практичният избор. Хей, време е за Enjoy Summer на плажа, парка, планината или на парти, с приятели и любими хора. Радио Енджой те очаква. Сподели със снимка, видео или пост твоите страхотни летни моменти във Facebook с хаштаг Enjoy Summer. Старата почивка са двама в Италия. Включи се в играта и всеки ден може да получиш подарък от Або Фарма. За жизненост, здраве и защита по време на ваканцията. Отпивай от студено пресованите биосорове на Або Фарма. Подбрани специално за теб. Радвай се на лятото в Радио Енджой и страхотната лятна хит игра Enjoy Summer. За повече информация влез на enjoy.bg. Таня Маркова, младо момиче от Варна, страда от частично обездвижване на долните крайници. В резултат на травма Таня се парализира, но в последствие успява да проходи и през годините претърпява няколко ортопедични операции. Уви, без голям резултат. Таня има оферта за лечение от болница в Германия, където дават огромни шансове за успех, но за целта са необходими близо 50 000 лева. Да помогнем на един млад човек да стъпва нормално. Дарете 1 лев с текст DMS Танчето на номер 17777. Благодарим ви. Винаги. Единствено. И само хитове. Радио Енджой. Само хитове. Само хитове. Laisse-moi entrer dans ta matrice, goûter à tes délices. Personne ne peut m'en dissuader. Allez, allez, allez. Je ferai tout pour t'accompagner. Tellement je suis borné. Le super dans ma bulle. Allez, allez, allez. Tout est beau, tout est rose. Tant que je l'impose. Dis-moi qui est le plus beau. Allez, allez.
inside I'm slowly dying. Call me, don't you know that my heart is crying. Love me, 'cause inside